Здравейте, приятели! Добре дошли в Дисматикус, мястото, където ученето е забавно. Представете си, се разхождате в джунглата и изведнъж виждате жаба, която е пълно прозрачна. Ако видите в морето риба, която не плува, а ходи, какво ще направите? Ще избягате, ще спирайте рите с нея и ще занимате за TikTok. Днес ще ви покажа най-странните животни. Подгответе се за същества, които изглеждат от друга планета, но съвсем истински. Ако вече ви стана любопитно, натиснете лайка и се абонирайте, за да не изпускате следващите ни приключения. Готови ли сте? Започваме с първото животно. Първото странно животно днес – жабата. Но не е каква да е. Запознайте се с стъклената жаба. Но защо стъклена? Защото кожата е прозрачна. Ако я погледнете отдолу, може да видите всичките огъни. Като я погледнете отдолу, сърцето и тукти пред очите ви. Представете си, че хората бяха прозрачни. Какво искате се да се вижда у нас? Ако вече ви е интересно, абонирайте се за канала, защото предстоят още по-странни животни. Следващия герой изглежда като герой от анимация. Запознайте се с Аксотол. Това малко създание винаги изглежда така. Сяка се усмихва. И знаете ли кой е най-странното? Той никога не пластва. Остава завинаги в детската си форма. Не може да се регенерира изгубените крайници. Да, ако загуби лапа, хоп, пласва му нов. Какво мислите? Ако и ние можехме да правим това. Сте се ли да е полезно? Напишете ми в коментарите. А сега нещо невероятно. Представете си риба, която не плува, а ходи. Да, приятели, представям ви, приятели, рибата, конишката жаба. Изглежда като малък пишалеч от друго измерение, но всъщност живее в Индонезия. Как мислите? Ако рибите може да излизат на сусата и да ходят след нас, какво ще се да случи? Страшно и забавно. А искате ли да видите истински енолог? Няма кила и не живее в приказките. Но ето го, навалът. Тази морска мистерия има огромен ок, който всъщност се зъб. Ако имахте магически ок, като навала, какво бихте направили с него? Пригответе се за най-странното животно днес. Представям и рибата капка. Наричана най-гладната риба в света. Тя изглежда като разтопено желе, но само като е извадена от водата, но като е в морето, изглежда като нормална риба. Ако мислите, че рибата капка, ако не заслужава титлата за най-гладната риба, напишете Капчо е готин в коментарите. Приятели, това бяха най-странните животни на нашата планета. Надявам се ви беше интересно и се ще научи нещо ново. Кое животно ви впечатли най-много? Напишете ми в коментарите. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката, за да не изпускате следващите епизоди. А сега чао, приятели, до следващото приключение. Изплащам ви сърца.